Здравей, България! За потресяваща катастрофа в центъра на Пловдив сигнализираха наши зрители. Изпратиха ни кадри на инцидента, който се случва на паркинга пред ресторант. Там джип блъска друг спрял автомобил, помита и жена, която се озовава затисната под джипа. Шофьора, по думите на нашите зрители, е бил мъртво пиян и е отказал да бъде тестван за употреба на наркотични вещества. Отказал е и да даде кръв за химически анализ. Оказа се, че дрегерът е отчел 3,31 промила алкохол в издишания въздух. Наистина безобразие. Оказва се, че това е известен водач, се оказва известен рокер с прякор Иван Капитана. Ръководител е на един от рокерските клубове в града. Вчера след обяд обаче съдът го пусна на свобода, без да му налага никаква мярка за неотклонение. Гледам тези кадри с начина, по който блъскаш човек. Имаме ситуации, завършващи с смърт. Помня с едно малко дете на паркинг във Варна. И в Стара Загора имаше една трагедия. Стара Загора на пешеходната улица. Да, Благой Бекриев обаче следи тази история. И защо няма никаква мярка? Всъщност и никаква санкция до момента. Ще има ли? Да, и какво се случва с жената, която е ударена по този начин? Добро утро. Добро утро от Пловдив. Намираме се на мястото на инцидента. Пострадалата жена, която видяхте от клипа, в момента се намира в университетската болница Свети Георги. Настанена е в клиниката по неврохирургия. До мен сега е нейният син Габриел Карашлиев, който е станал и свидетел на случилото се. Здравейте, първо да ни кажете какво е състоянието на вашата майка. Доколкото разбрах, тя е оперирана. Добро утро на вашите зрители. Да, майка ми е след операция. Вчера мина операцията успешно, според докторите. Състоянието е стабилно към момента. Какво друго да ви кажа? Има счупен прешлен, 12-ти торахален, има контузии на раменния пояс, мишницата, други травми на корема, долната част на гърба и таза, контузия на гърдния кош и доста синини от тоци по тялото си. Това според лекарите средна телесна повреда ли? Според лекарите средна телесна повреда. Днес имаме и назначен съдебен лекар, който ще опише цялата тази работа. Как се стигна до самия инцидент? Той става пред очите на десетки ваши роднини. Вие сте били тук, празнували сте, семеен повод е имало? Ами, празнувахме рождения ден на сина ми и неговото кръщене. Бяхме около 30-тина човека, само нашата маса. Имайте предвид, че имаше поне още 2-3 празника и наличието на над 30-тина деца. Представете си, ако беше някое дете на мястото на майка ми, какво ще се случи с него? Нали, все пак става въпрос за 51 годишна жена, развита телесна структура и така нататък. Ако беше дете, може би края щеше да е фатален. Как се стигна до самия инцидент? Ами, майка ми след края на празненството се преобуваше, понеже беше с високи обувки и на задната врата си сменя обувките, при което въпросният водач дава назад. Вижда се и на самия клип, че има жена, която го напътства, но не знам как го е напътствала. И той с мръсна газ дава на заден ход и я притиска към вратата, вследствие на което се получават всичките тези травми. Виждаме обаче от клипа, че има и хора, които му дават знак да спре, дори удрят колата. Да, това са пак хора от нашето празненство. Имаше и случайни минувачи, виждате, тук е месарница, хората идват и пазаруват. Така че всеки, който е видял, предполагам и вие, ако сте на това място, ще се претечете на помощ. Шофьора слезе ли от джипа? В какво състояние беше той? Видимо, беше ли употребил алкохол? Шофьора беше изваден от джипа, доколкото видях. И да, видимо, беше в нетрезво състояние. След направен тест с дрегер, му отчетено 3,31 промила алкохол. Да, видимо, нетрезво състояние. Полиция е пристигнала на място, както или не, като той е бил тестван тук на място. Тук на място, да. 3,31 промила алкохол. 3,31 промила, точно така. Отказал е да даде обаче кръвна проба, отказал е да даде и тест да му бъде направен за наличието на наркотични вещества. Ами, явно имал някакви притеснения, не знам. Какво обясни самия той? Ми каза, че съжалява, че не е искал, но какво да ви кажа? Цялото му обяснение е някакси неадекватно. При положение, че виждате, тук е паркинг, не знам кой маневрира с газ. Маневрите се правят плавно. Той слезе ли да окаже помощ? Не, както ви казах, той беше изваден от минувачи тук, от колата. В
Вчера съдът обаче го пусна на свобода. Какъв е вашия коментар? Ами, какво да ви кажа? Не искам да звуча клиширано, но това е положението явно в нашата страна. Ние естествено ще оспорваме. Коментара ми е, просто нямам думи как е възможно да го пуснат, след като 3,31 промил алкохол, това е приблизително 1 литър чист алкохол и спит. Какво знаете за самия шофьор? Познавате ли го? Не, никога не съм го виждал при живота си. Впоследствие научих, че той е тартур на местна рок банда. Рокерски клуб по-скоро. Нали, ние нямаме нищо против тези организации. Просто това е недопустимо по този начин да се движи по пътищата в такова състояние. Всъщност шофьора се оказа 42-годишният Иван Райчинов. Той беше пуснат на свобода от районния съд в Пловдив без мярка за неотклонение. Към момента срещу него няма повдигнато обвинение за причиняване на пътно-транспортно произшествие или телесна повреда, а единствено за шофиране след употреба на алкохол. Какво каза неговият адвокат и прокуратурата, вижте сега. Ние нямаме такова обвинение. Затова защитаваме само за управление на МПС след употреба на алкохол. Точка. Дали ще ни повдигна такого обвинение, не мога да кажа. Какво е неговото обяснение? Не е давал обяснение в тази насока, само е признал вината си. Действително, управлявах МПС след като пих. Пак ще повторя, нямаме обвинение за пътно-транспортно происшествие. Няма никакви данни за телесни повреди. Има данни само по делото, че една жена се оплакала, посетила е болница и не е установено нищо. Към момента на деянието, ако не бъркам, около 17-18 часа. Всичко останало са предположения. И къде е пил? Колко е изпил? Не е давал такива обяснения. Не е давал. Наложило му се спешно да иди при майка си. Свързано с детето му. Това е единството, което ми е споменал. Тази жена е блъсната, вчера е била извършена медицинска интервенция, медицинска експертиза, на базата на която да се установи начин, механизъм на получаване вид на травмата и няма как да му повдигнем обвинения за това. Няма и към момента такова обосновано предположение. Той има повдигнато обвинение за управление с алкохол. И в този случай съди прецени, че не следва да се задържа. Прокуратурата ще протестира решението на съда. Вие кога предоставихте експертизата на органите? Значи вчера в 9:12 получих обаждане от разследващ полицай Христозов, който ме помоли за тази етапна епикриза. В 9:50 аз му се обаждам, че съм на паркинга на ОДМВР пътни престъпления, където са в Пловдив. Тогава му предоставих тази етапна епикриза, вследствие на което бях разпитан и от полицай Стоян Здравков. Какво ви казаха от прокуратурата? Сега ще внесат ли ново искане за задържане? От прокуратурата, доколкото знам, ще искат, отново ще внесат искане за задържане. Прокурорът е протестирал решението, което е констатирано вчера. И това общо взето. Но На финала да ви попитам, вие за какво ще настоявате? Ние ще настояваме за максимална присъда. Добре, благодаря ви. Това е по този случай и продължаваме да следим казуса. Благодарим ти, Благо. Чакаме и второто обвинение. Не само за това, че е карал пиян, но и за средната телесна повреда. Жената е оперирана. Нали, отишла, нищо не се установило и си е тръгнала. Това не отговаря на истината, както видяхме в тази история. Сега към...